И здравейте на всички, аз съм Red Dragon и тук сме с Survival Games на Minecraft. Както виждате, горе вляво виждате върви на 50-60 FPS, това е горе-долу хубаво. Искам да взема ето този кит, който струва 1000, да започвам с кон, което и седло, което е изключително хубаво, дами и господа. И да си запътим точно на там. И сега, дами и господа, пожелайте късмет, за да даде дядо Господ на победа. Тук взимаме задължително така правим. Някакви други задължително. Така, когато започне да бие тази студия, ще си загине. Така, аз се махам от тук, изчезвам просто, не знам какво се случва зад мене. Има някакъв шанс за някой да ме тук така нещо е така, ще изпием това какво е, Instant Health. Защото си нямаме работа, хора, Обаче този дървен меч не ми харесва. Какво ли е тази работа? Вие знаете ли тази работа, че този дървен меч изобщо не ми харесва? Тук ще направя нещо, което не трябва. Дами и господа, с този дървен меч не можахме да направим абсолютно нищо, но ще ви уверя, че ще си видим. О, започваме веднага. Това никога не се е случвало. Това е доста интересно. Така, мисля, хора, ето тук е единствения изход, от който може да излезем навънка. Сега взимаме така. Да запомним какво ни трябва за сега. Трябва ни... Добре, тук сменяме меча си с такъв. Сега трябва ни лък, ето виждаме батуши, ето такова. Така, обуваме се като говеда и тук правиме на нищо. Мисля, че това ще е най-удачният начин, за да видим една такава игра. Така, да видим. Нещастник! Избухаме и пи. Яш по-скоро. Нищо за каска, нямаме така история. Добре, така. Ни трябва честплейт. Честплейт и каска. Това са ни задължителните айтеми, които със сигурност трябва да вземем. Така, това вече. Ей, тук виждаме едно прекрасно видео. Тия стрели не ги виждам как ще. Сега, дами и господа, така. Честплейт, честплейт, оп, его диамантния меч. Само честплейт, дай ми да стрели тук. Честплейта, хора. Тия ще ги махаме, дай последната пошълка. Време това. Така, ето и каската, ето и каскета. Всички сме айрони вече. Тук го вземаме във всеки случай, ако ни потрябва. Сега, от тук нататък търсим сплаш полшъни под формата на ето тези. Или инстант сплаш полшъни, като... Не, това не е инстант сплаш. Как се обръща то с неговата мама? Говедо! Така, тук обаче си създадахме доста големи неприятности, хора. Не знам как ще ги махнеме. Много обичам в този сървър да има тимове, хора.
страшно много обичам да тиня тука. Мама ви! И добре, дами и господа, аз мисля да вляза в следващия сервер. И така, това представлява следващия сервер. Когато започнем... те остават 3 секунди. Трябва ли изобщо да махам това? Тук под мен имам един чест. Не знам дали изобщо да вярвам на него или просто да отида на мида и да си направя на батка. Ще отида на мида. Да. Извинете за тази кашловица. Тоест... да. Така... сега, ще повярвам на моя чест. Дано да е истински. Това е разпет. Точно така, точно така. Каквото искате с тях, аз съм си обут, разбирай си, лате. Тук фактичка с някакви перли лате на майнинга си. Този тук, какво си мислите? Айде да гориш в ада. Ей, да ти са ни види. Защото аз бях с дървен меч, а той меч с Iron Power 19, сигурно, де я знам. И добре, дами и господа, когато това ще е последната игра, когато се съберем много хора, надявам се поне тази да печелим. Като се съберат много хора, ще се върнем в клипа. И да, дами и господа, тук сме отново, тук сме на всички, ще да кажа. Тук ни е спауна, в средата са честовете, тук е средата. Мисля да отивам към двойния чест и там към останалите честове, се направим една батка и ще чезваме от тук. Искам да намерим една перла, или просто да игнорираме от тук и да. Мисля този път да смениме тактиката и пешком да се махнем от тук. Не мари да бягаш, да казах пешком. Само да пребъркаме и тези честове на съвсем набързичко, хора. Съвсем набързичко. Так. Не. Кой забързи? Тези тук са... Какво се случва тук, бе? Така. Отиваме при този. Къде беше той? Добре, няма значение. Мисля да го пия, както те ме убиваха преди. Просто да им стане една гадно. Защото на мене преди ми беше доста гадно, като ме убиваха. Като димеха. Но сега, значи, гащите честите, трябва да се крием от то. Той е зубар. Той е зубар, момче, фул айрон. Добре, дай отиваме на тук. Тук за две допълнителни сърца. Преди нашата битка. What the fuck, man? Маска и гащи. Перли!
Ах, майко! Перфектно. Само гледай да не падаш там долу. Аз не знам какво правим сега. Просто идваме тук, хвърляме една перла мерла, правим се на шефкет, идваме тук по този път. Не знам хора какво ви кажа. Шефкет, този шефкет. This шефкет, guys, this шефкет. Чух някой да еде! Ето го кой е дал! Става, брат! Наредих ли тебе, брат? Какво стана, момченце? Така, protection 1, тези букуци ги махаме със сигурност. Хоп, паржола, може би за по-нататъка. Сега нямаме спид. Сега спида е важен. После ям ябълката, фърлям това. Паржоли да имам тук. И така, латки, аз просто не знам. Започваме играта, дами и господа. Стискайте ми палци. Дали са тим? Мисля, че не са. Така, изпих си полшанката. Мисля, че това е свършението. Надявам се да ви е харесала, ако така споделете след един коментар и ще се видим в следващия клип. Чао!